Здравейте! Намираме се в центъра на Розовата долина, град Казанлък. В централната част на града е разположена и агенция Казанлък. Сега ще ви срещнем с нашите колеги от агенцията, които ще разкажат повече за работата си в Евроинс. Кога се създаде агенция Казанлък? Агенция Казанлък под мое ръководство е създадена на 23 октомври 2000 година, т.е. преди 24 години. От колко време работите в Евроинс? От 10 години. Какво най-често застраховат хората в Казанлък? Автомобилите си като гражданска отговорност. Нашата идея и целта на моя скромен екип, това е да предлагаме всичко, което е различно, допълнително, освен скъпите автомобили, да бъдат застраховани домовете, които притежават, но най-често задължителния вид застраховки. Кое е първото нещо, което правите, когато дойдете в офиса? Отваряме, проветряваме, подготвяме техниката, за да може клиентите, идвайки сутрин, всичко да бъде готово и да стартираме. Отварям офиса, пускам си кафе. Това можем ли да го кажем на камерата? Промени ли се застрахователната култура на хората в региона и как? Промени се до някъде. Нашата идея, това е предлагането по-скоро на, пак казвам, застраховки, които са различни от автомобили. В последните години се случиха доста катаклизми, наводнения, проливни дъждове, градушка, която преди няколко месеца тотално промени начина на мислене на хората. Да, промени се. Какви са предимствата на Евроинс пред останалите застрахователни компании? Лоялността и личния контакт. И коректността, лоялността, изграденото доверие, което за толкова години ние поддържаме, това говори много. Как бихте обяснили работата си на дете, използвайки само 3 думи? Сигурност за всички. Не се притеснява и заедно можем всичко. Кой е любимият ви застрахователен продукт? Може би имуществените застраховки и по-скоро моето жилище. Бързо, точно, доста покрития има в този продукт. Предлагаме го активно, клиентите го приемат много добре и за мен, може би, това е продукта, който така най-добре се предлага и го правим. Гражданската отговорност. Кой е любимият ви спомен от работата в Евроинс? Като за начало голямата награда автомобила. След това вече са екскурзиите и най-вече екскурзията в Полша. Първия ми спомен, това е при започването ми 2000-та година, когато на интервюто за работа получих едно различно и много топло приемане от колегите. Скъсяване на дистанция, бързина, коректност. Това е първото, което ми направи така най-силно впечатление. Впоследствие обаче, втория голям спомен, може би е получаването на автомобила преди няколко години, което е едно голямо признание за този дълъг период на съвместна работа. Какво бихте посъветвали хората в Казанлък да си застраховат? Жилищата най-вече, защото автомобилите са временни, докато жилището, бих казал, остава вечно. Ако изпълнителният директор на Евроинс ви поиска съвет, какво ще му отговорите? Може би по-чести срещи, липсват, как да кажа, едни такива развлекателни срещи от рода на тимбилдинг с единствено развлекателна част, както с спартакиадите, както може би това би сплотило повече екипа. Сега ти е паднал, дай съвет. Офиса на агенция Казанлък ще откриете на улица Княз Дондуков номер 8 или както е известна улица на услугите към площад Севтополис. Тук може да сключите всички застраховки, които предлагаме и да намерите експертното застрахователно решение за вашите нужди.